Пет са жертвите на терористичната атака във Виена, 22-ма са ранените. Последни новини по разследването, реакции и разказ на живо за тежките следи, които оставя жестокото събитие. Големият ден за изборите в Америка настъпи и всички гледат към Белия дом. Как изглежда заключителната фаза за избирането на 46-тия президент на страната, включване на специалните ни пратеници? Увеличават се желаящите да дарят кръвна плазма за лечение на COVID-болни. В момента донорите са над 60. Как можете да помогнете? Света и у нас 18 започва. Добър вечер. В Австрия труден и тежък ден след терористичния акт с нощи в центъра на Виена. Австрийската полиция е арестувала за подозрян за извършването на атаката. Другият стрелец беше ликвидиран. Той е бил привърженик на Ислямска държава с двойно австрийско и северно-македонско гражданство. Службите в Скопие не разполагат с данни за екстремистски наклонности на ликвидирания Куитим Файзула. Петима души загинаха и 22-ма са пострадалите при нападението. Австрия е в траур. Емилия Запартова с подробности за разследването. Стрелба на 6 места, включително до централната Виенска синагога, вдигна с нощи на крак полицията и армията в австрийската столица. По първоначални данни нападателите са 4 души въоръжени с автомати. После се говори за 2 души, като присъствието на втория стрелец не е потвърдено. Застреляни са 4 души, 2 жени и 2 мъже. Пети умира от раните си в последствие според австрийската преса. Има ранен полицай в критично състояние. По последни данни пострадалите са 22. Беше потвърдено, че вчерашната атака е ислямистко терористично нападение. Това е атака от омраза. От омраза към фундаменталните ни ценности. Омраза към начина ни на живот, към нашата демокрация. Ликвидираният атентатор е 20-годишен от Северна Македония и е бил осъден миналата година за опит да замине в Сирия, за да се присъедини към Ислямска държава. Бил освободен предсрочно миналия декември. Имал е двойно гражданство. Предполагаемият извършител е бил въоръжен с фалшив колан с експлозиви и автоматичен пистолет. Той е привърженик на терористичната организация Ислямска държава. Според съобщенията, името на атентатора е Куитим Файзула, роден в Австрия, с родители дошли от Северна Македония, от район с предимно албанско население. Герой в трагичното събитие се оказа млад ММА боец от турски произход, който издърпал полицай от обсега на стрелбата на нападателя. Флинц е задържан за подозрян за стрелбата, той не е оказал съпротива. Задържани са още 14 души от обкръжението на ликвидирания стрелец. Учениците днес не са на училище, властите призоваха виенчани да избягват централната част. В Австрия е обявен 3-дневен траур. За тежките последици от жестокото нападение и как ужасът се отразява на хората, сега ще говорим с Мия Сантова. Тя живее в австрийската столица и ще ни разкаже за впечатленията си след атаките. Мия, здравейте! Каква е обстановката около вас в тези трудни часове след атаките? Добър вечер на зрителите на БНТ. Това, което мога да кажа, естествено е, че всички сме в шок, всички изпаднахме в истински ужас от това, което се случи с нощи, защото Виена многократно и не без основание е била обявявана за един от най-спокойните градове в Европа, градът с най-добър за живеене според всички класации. Това, което се случи с нощи, беше наистина извън всички очаквания. Целият ден днес премина в къщи, както вие самите казахте преди малко, имаше молба към гражданите да не излизат от домовете си, ако е възможно да останат в къщи и децата да не посещават училище, въпреки че някои от училищата бяха отворени, но детските градини, например, тук в центъра не отвориха врати днес. Очакваме какво ще стане в следващите дни. От всеки един момент сме онлайн с институциите, за да разберем, че продължава ли и до кога това. Но лошото е, разбира се, в такива ситуации, че страхът е по-силен от всичко останало. И това е идеята на тези терористи. Мия, какво се съобщава по разследването? Откъде се информирате? Какво, има ли напредък по преследването на извършителите?
В интерес на истината, медиите са доста пестеливи по отношение на даването на информация поред причини. Първо, това е обичайно при терористични атаки, независимо къде се случват те. И втората причина е, че тук по принцип медиите са доста така, как да кажа, наистина пестеливи по отношение на това да не плашат хората и не на последно място да не излиза информация, която не е добре да бъде публична. Това, което вие преди малко казахте в вашия репортаж, се потвърждава и от местните медии. Това, което мога да допълня, е, че снощи е бил с взрив разбита квартирата на Куизим Файзула, 20-годишният нападател, който беше и убит снощи. Претърсено е жилището. Не се съобщава обаче дали имало хора в квартирата, какво е взето оттам. Няма информация за това. Впоследствие 15 други съмнителни квартири са били също претърсени. Не се съобщава подробности около броя на нападателите. В началото беше обявено, че има избягали атентатори. После тази информация се отрече, така че не мога да бъда сигурна в момента дали има да, или не. Мия, да ви попитам. Властите са ви призовали да си стоите в къщи, но все пак има ритъм на живот. Как властите се грижат за безопасността на хората, пък и за преодоляване на шока? До днес, до обяд, улиците, поне тук, където аз се намирам, което е в много близко до Шведенсплац, където с нощи беше най-сериозната атака, бяха пусти. Малко след обяд започна раздвижване, започнах да виждам и коли вече и хора, които минават. Казват, че в други райони на Виена живота продължава да тече по обичайния начин. Да. Надявам се да е така. На този етап е това, но чакаме пресконференция официална да се даде от властите до края на вечерта. Благодаря ви, че отделихте време за посвета и у нас. Мия Сантова от Виена след терора в града. Америка гласува. След месеци на разделение и една необичайна предизборна кампания, днес гражданите на Съединените щати трябва да решат кой да бъде 46-тия президент на страната в условия на пандемия и при рекордните 100 милиона предварително гласували. Тези избори може да се окажат едни от най-непредвидимите. Залогът втори мандат за Доналд Тръмп или за връщане в Белия дом на бившия вицепрезидент Джо Байден. Изборният ден отвъд океана следят нашите специални пратени. Първо към Вашингтон, където са Александър Марков и операторът Владимир Богдански. Здравей, Александре! Здравейте! След няколко месечна кампания, пълна с разделени напрежения и понякога откровена омраза, днес е последния възможен и ключов ден, в който 240 милиона американци трябва да изберат 46-тия президент. 100 милиона вече гласуваха предварително, което поставя рекорд. Втори мандат за Доналд Тръмп или първи за Джо Байден е големия залог на тези избори. Президентът Тръмп закри предизборната си кампания с френетичните 11 митинга за последните 48 часа, като се стопира в Мичиган. Обиколи ключови щати като Пенсилвания, Уисконсин, Флорида, Джорджия, Северна Каролина и Охайо, които трябва да донесат изборната победа, за който и да било двамата. Това са ключовите щати. Тръмп обеща 4 простички неща на американците. Ваксина срещу COVID, край на карантината, икономическо възстановяване и 10 милиона нови работни места. Сутринта в интервю за Fox News само проверга себе си, заявявайки, че ще признае победа само ако има солидни резултати и е сигурен, че печели. Президента ще прекара изборната нощ на няколко десетки метра зад нас в източното крило на Белия дом с 400 души подбрани гости. Първите избирателни секции днес отвориха във Вашингтон и по източното крайбрежие в 7 сутринта. Последни ще отворят тези по западното тихоокеанското крайбрежие. Какво каза Тръмп на последния си предизборен митинг? Вижте. Ако не ви звуча като типичния политик от Вашингтон, това е защото за щастие не съм политик. Не винаги играя по правилата на Вашингтон. И това е така, защото съм избран, за да се боря за вас и се боря за вас по-силно от всеки друг преди мен. Джо Байден е купен от големите корпорации, от технологичните гиганти, от медиите, от хора с власт и интереси. Дали са му над 300 милиона за кампанията, а той дори няма да спечели. Не вярвам, че ще спечели.
първите първоначални проекции, които ще бъдат много нестабилни и бързо динамично променещи се за това как върви гласуването. Очакваме между 1, 2, 3 сутринта българско време. Междувременно ще цари някаква несигурност според експерти. Проблем ще бъде преброяването на 60 милиона пощенски бюлетини, което може да отнеме между няколко дни и няколко седмици. Междувременно столицата Вашингтон, центъра на която е тотално блокиран за движение, както и градове като Ню Йорк и Чикаго се готвят за евентуални мащабни протести. Всички обществени сгради буквално се барикадираха за дървени плоскости, заколавайки ги на входовете на витрините си. По информация на CBS във Вашингтон, тук пред Белия дом се очакват около 10 хиляди протестиращи до вечера на 6 отделни митинга. 3600 служители на Националната гвардия са в готовност да се намесят, за да осигурят реда и спокойствието в столицата. Александър Марков за президентските избори. Там благодаря за включването. Поглед и към Уилмингтън, Делауер, където тази нощ ще бъде кандидатът на демократите Джо Байден. Всичко важно и интересно ще научим сега от Цветелина Йорданова, която е заедно с оператора Атанас Атанасов. Здравей, Цвети! Добър вечер и от нас. Намираме се пред Чейс Център, конферентен център в сърцето на Уилмингтън, щата Делауер. Както виждате зад мен, в момента работници усилено изграждат сцената, на която кандидатът на демократите Джо Байден тази вечер ще отправи обръщение. Верен на стила си, на стила, в който водеше цялата кампания с спазването на всички мерки срещу разпространение на заразата от COVID-19, неговите поддръжници ще бъдат в колите си тук на този огромен паркинг, който вероятно също виждате. Той ще бъде заедно с кандидатката за вице-президент Камала Харис. Тази сутрин Джо Байден отиде на църква заедно с семейството си, а преди това отправи последните си думи към избирателите на митинг в Пенсилвания. Чуйте ги. Утре ще бъде едно ново начало. Утре можем да сложим край на едно управление, което раздели обществото, на управление, което не успя да опази гражданите. Утре можем да сложим край на управление, което разпали огъня на омразата в страната. Америка гласува и Америка ще бъде чута. А когато това стане, посланието ще бъде пределно ясно. Време е Доналд Тръмп да си събере багажа и да си ходи вкъщи. Последните думи на Джо Байден на митинг в Пенсилвания, а тук в Чейс Център през август той прие номинацията на Демократическата партия с обещанието да бъде съюзник на светлината, а не на мрака и да помогне на Америка да превъзмогне тежките времена от последните години. Уилмингтън е изключително важен за вице-президента Джо Байден. Тук през 1972 година той печели сензационно срещу влиятелен републиканец място в Сената. Тогава е само на 29 години. Това е началото на шеметната му политическа кариера, която продължава с 36 години в Сената и 8 години като вице-президент. След два неуспешни опита да се бори за Белия дом, този път той стигна до финалната права. Неговото обещание е да се бори за душата на нацията. Той вече каза, че ще признае резултатите от изборите, каквито и да са те. Ще чуем финалните му думи тази вечер тук в Уилмингтън. Следете и следващите ни включвания. Цвети Йорданова от Уилмингтън, Делауер за президентските избори. Изборният ден приключва в 3 часа българско време. Резултатите от изборите за американски президент тази нощ можете да проследите на bntnews.bg и в мобилното ни приложение BNT News. Първите анализи и прогнози гледайте в специалното издание на Денят започва от 6 до 9.30 утре. България не е готова да каже да на Северна Македония за начало на преговорите за членство в Европейския съюз. Това съобщи на брифинг вицепремиерът Екатерина Захариева. Снощи тя беше в Берлин, където по покана на германското председателство на Европейския съюз се състоя среща с министрите на европейските въпроси и външните работи на Северна Македония. По темата премиерът проведе видеоконферентен разговор с канцлера Меркел, а позицията си изразиха също държавният глава Румен Радев и вицепремиера Красимир Каракачанов.
Повод за снощната среща в Берлин, организирана с посредничеството на Германия като ротационен председател на Евросъюза, е желанието на Република Северна Македония до края на тази година да има ясна преговорна рамка. Вице-премьерът Захариева припомни, че страната ни винаги е подкрепила европейския път на Северна Македония, но в решението за даване на зелена светлина на преговорите с Евросъюз от март месец и в поредица от декларации след това ясно е записано, че трябва да се спазват добросъседските отношения и договора с България, подписан през август 2017 година. За съжаление, в последната година и повече от година вече наблюдаваме трайно и системно неспазване на този договор. Става дума не само за работата на историческата комисия, но и за пречки по важни инфраструктурни проекти и на желание на Република Северна Македония да се придържа към формулировките за езика. Най-големият проблем на България по думите на Захариева в работата на историческата комисия пък е, че личностите, по които е постигнато съгласие, не са обявени публично към настоящия момент и договореностите не намират отражение в учебниците и в музейните експонати. Много обвинения чухме, че България недемократично не признава реалността. Напротив, ние признаваме реалността и само с факта, че първи сме признали съществуването на държавата. В същото време Захариева отбеляза с тревога факта, че непризнаването на историческата истина има сериозни отражения в реалността, изразяващи се в малцинствени претенции. Никой няма право, каза тя, да определя на един гражданин как се самоопределя и на какъв език говори. По отношение на езика, ние отново подчертахме, че има два варианта, или да използваме на формулата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна. Или признаване на еволюцията и генезиса на езика. Позицията и на премиера, и на българското правителство е много ясна. Тя е, ние сме доброжелателни, но не може да правим компромиси, които ще продължат да водят до антибългарска кампания. Европейските държави са изправени пред много предизвикателства в момента, включително COVID-кризата, и за това няма да е от полза на Скопие да изпусне този прозорец, защото не всички страни членки са толкова оптимистично настроени спрямо разширяването на Евросъюза, както България и Германия, е позицията на външния министър. Очаква се темата да бъде обсъдена отново на заседание на Съвета общи въпроси на 10 ноември, и до тогава българската позиция трябва да е ясна. В 40-минутен видеоконферентен разговор с канцлера на Германия Ангела Меркел, премиерът Бойко Борисов я информира за основните детайли от тази позиция, представена вчера от Екатерина Захариева в Берлин. Аз и България сме благодарни за ангажимента на германското председателство и лично на вас за търсенето на формули, които да позволят началото на преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Борисов изрази и надежда, че в рамките на германското председателство ще бъдат постигнати верни и правилни решения по темата. Вице-премиерът Красимир Каракачанов пък заяви, че подкрепя основните констатации на българския външен министър, че договорът за добросъседство не се спазва от македонската страна. Не смятам, че към момента България разполага с гаранции от македонска страна за изпълнението на договора от август 2017 и не приемам, че такива гаранции могат да бъдат изявления на членове на македонското правителство или само декларация от тяхна страна. Единствена гаранция би могъл да бъде писмен анекс към договора от 2017, отразяващ българската рамкова позиция и декларацията на българския парламент от октомври 2019. Пред медии президентът Румен Радев заяви, че на страната ни трябват гаранции, че единството на българската нация и нашето културно-историческо наследство няма да бъдат поставени никога под въпрос от външни фактори. Не можем да легитимираме, да дадем европейска легитимация на омразата към България. Не може като самоуважаваща се нация, 3 години след подписването на нашия договор за добросъседство, да виждаме текстове в учебници, да виждаме в музеи, паметници, на сайтове на университети и научни звена обидни и недопустими формулировки по отношение на България. От тук нататък изходът според държавния глава е само един – отлагане на преговорите, докато не се сключи ясно обвързващо двустранно споразумение между България и Република Северна Македония за изчистване на всички спорни двустранни въпроси.
Директорът на четвърта градска болница в София остава на поста си. Това обяви столичният кмет Йорданка Фандъкова. Реакцията идва след като миналата седмица здравният министър Костадин Ангелов поиска директорът на болницата да бъде отстранен. Поводът беше репортаж на БНТ, в който показахме как пациент с коронавирус, докаран от спешна помощ, чакаше дълго време в линейката пред болницата, за да бъде приет. Три дни, откакто столичната община търси обяснение за случая с заразения пациент, който чакаше в линейка пред болницата, за да бъде приет. Получих писмените обяснения на доцент Иванов, заедно с цялата документация от проверката. Свалени са всички записи от камерите, събрани са писмените обяснения на служителите. На база на тях Фандъкова е направила своите изводи. Забавянето и престоя на линейката съгласно тези записи е 1 час и 6 минути, нещо, което не е по правилата. И е взела решение. Не смятам, че е време за оставки. Имаме нужда от всеки един медик, от всеки един лекар, от всяка една медицинска сестра, от всеки един санитар. Оставка няма да бъде искана. Критиките от кмета към директора на болницата обаче са категорични. Първото забавяне, малко повече от 30 минути, е доидването на дежурния лекар. Второто забавяне, отнело още 36 минути, било заради спора между спешния медик и лекарите в болницата. Вместо да се действа, е минало времето в разговори. Това, разбира се, е недопустимо. За пореден ден каним директора на четвърта градска болница да коментира случая, но за пореден ден получаваме мълчалив отказ. А решението си да не иска оставката му, Фандъкова определи като разумно, защото емоционалното не било подходящо в момент на пандемия. Фургони за диагностика на коронавирус пред всяка държавна болница. Разпореждането е на здравния министър. Областните и университетските болници имат срок до петък да изпълнят новото изискване. Репортаж ще видите в емисията в 20 часа. Увеличават се желаещите да дарят кръвна плазма за лечение на COVID-болни. В Националния център по трансфузионна хематология в София работят и през почивните дни, за да поемат преболедувалите коронавирус. Как можете да помогнете, вижте в репортажа. Лечението на коронавируса с кръвна плазма от преболедували се оказва изключително ефективно за особено тежките случаи. В Националния център по трансфузионна хематология донорите са над 60. В момента взимаме на един дарител рековалесцентна плазма. Това е Иван Глушков от Благоевград, дарява за втори път плазма. Разболява се това лято от COVID-19, докато е на море. Имах лека температура, наистина лека температура. Аз бях изгорял и предположих, че от това 37,5, което, нали, лек дискомфорт. След първоначалния шок от положителния тест, лекува вкъщи главоболие и кашлица. Решава, че ако изгради антитела, ще дари. Членува и във Facebook група, която среща донори с пациенти. Всеки ден се пишат хора с молба да им се дари. Най-честата кръвна група е именно А положителна, затова и призовавам хора, които са преболедували, без значение от кръвната група, да дарят. Това е един начин да помогна сега в кризата на докторите, на пациенти, които се чувстват зле. С апарат за плазмофереза се извлича животоспасяващата течност. Процесът е напълно безболезнен и отнема около час. След взимането на продукта, на рековалесцентната плазма, ние изследваме за наличие на антитела във Военно-медицинска академия. От тук плазма се подава напълно безвъзмездно до всички лечебни заведения в страната, пожелали да приложат този метод на лечение. Само на две места в столицата може да се дари – ВМА и Националния център по трансфузионна хематология. Пътувам чак от Варна. За съжаление, там няма такава апаратура. Има много приятели, които биха искали да дарят, но този път ги спира. Пациентски организации вече правят опит да поемат транспортните разходи на донори извън София, желаещи да помогнат на болни. И към данните за разпространението на COVID-19 у нас, 2427 са новите потвърдени случаи при направени 7910 PCR теста. Близо 31% от изследваните са заразени. 2841 души с COVID са в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощие е 507, починалите са 51 души.
Правителството планира да отпусне допълнително средства за хората, които работят на първа линия в борбата с COVID-19. Това написа в социалната мрежа премиерът Бойко Борисов. Той е разпоредил на депутатите от ГЕРБ да внесат поправки между първо и второ четене в закона за държавния бюджет. Според него ще се впишат допълнително 611 милиона лева в разходната част на бюджета. Още едно момиченце на 3 или 4 години беше спасено в турския град Измир след 91 часа под отломките на сграда, рухнала при земетресението в Егейско море. Аплодисменти посрещнаха Айда, покрита с прах, но невредима. Майка й обаче беше открита мъртва. Жертвите от труса от 7 степен до сега са поне 107, ранените са над 1000, над 140 все още са на лечение. Спасителите продължават да търсят оцелели в отломките на 5 жилищни блока в Измир. От петък до сега се съобщава за близо 1500 вторични труса. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер!